какво ще разнасям. Точно не мога да слизам. Не трябва да правя малко гледайте. Вършим за една година. Казвам ли трябва да направим контор? Хора, помогнете! Що ти трябва? Много съм загазил, ла! Тя е най-добрата, ще ти помогна. Аз как ще тежа? Ето и публиката. Пляска. Варвари! Унищожиха гората! Варвари! Слезай! Има кралупа! Кралупа! Най-безопасно е с главата напред, давай! Кракави! Не мога да се вземе крака! Зарязвай го, закъсняваме! Росен закъснява! Чакай! Сетвай си кръста! Кръста си сетвай! Карай ми още. Карай още. Какво ще пребаваме? Пък не се взема една на централок, да имам някакви качки. И като взема нова рамка, ще знаем какво трябва да се взема. Просто са не аз се спомня. Ай, аз спира тия клипове, човек! Сега да видим. Имаше една, ама той е не е